Здравейте, слънчеви души! Днес ще споделя с вас една прекрасна техника, която може да използвате за изчистване на емоционалното тяло, на всичко, което ви тежи, което сте натрупали през годините. Техника, която може прекрасно да използвате за прошка, което е едно от задължителните условия в началото на духовния ни път. Всъщност, точно тази стъпка напред е много важна, за да може човек духовно да развие способностите си, такива каквито ги притежаваме. Емоционалният багаж, който трупаме през годините, пречи изключително много. Дали е под формата на неприязън към някого, на нещо, което ни се е случило във времето и така и не може да простим дори на самите себе си, за пътя, по който сме поели, и винаги се връщаме назад във времето към определена ситуация, казвайки си, можех да направя еди как си и сега бих бил това и би ми се случвало еди какво си. Всичко това е много важно да се изчисти преди да започнем каквито и да е духовни практики. И тази техника, която ще споделя с вас, е много лесна за изпълнение. Всеки може да я направи. Ние също я използваме. Даже съвсем скоро я приложихме отново с прекрасни резултати. Още повече, че сега е чудесно време да я приложите. В това прекрасно време на пълнолуние, може би повечето от вас вече го усещат. Той е с много силна енергия този път, тъй като тази луна, това пълнолуние, което преживяваме в момента, е супер луна и което означава, че луната е много по-близко до Земята. Тоест, енергиите са още по-силни и още по-изчистващи. Преди да продължа с техниката, имам за вас една прекрасна новина. За тези от вас, които не ме познават и за първи път попадат на моят канал, аз съм мастер учител по чилс енергийно лечение, което е едно сравнително ново енергийно лечение, но в същото време се оказва, че е много древно. Просто е било забравено с вековете и не е било използвано много дълго време. Неговият създател се казва Стивън Барет. Той е американец и всъщност той съвсем не е създател, просто се е свързвал с времето чрез духовната работа, която е вършила върху себе си. С него се свързват едни от най-големите чилс мастер енергийни лечители и по този начин той възобновява това знание за човечеството отново. Това енергийно лечение е базирано изцяло на енергийното поле на човека, върху балансиране на чакрите и аурата, като по този начин се оказва едно благоприятно влияние цялостно върху организма и върху всички тела, като дори има ефекти до астрално тяло. Идеята за това е всъщност, че физическото и енергийното тяло са изключително свързани и всяка една травма, например, която нанасяме на физическото тяло, се отразява в енергийното поле по някакъв начин, върху чакрите, аурата и така нататък, както и обратният процес също е валиден. Всъщност, използвайки различни техники за балансиране на енергийното поле, оказват благоприятен ефект цялостно и върху физическото състояние на човек. И изключително много се радвам, защото най-накрая реших да
организирам един такъв курс по ЧИУС енергийно лечение. Първото ниво ще бъде проведено април или май месец, все още нямаме конкретна дата, но ще бъде в удобен уикенд за всички. Ще се проведе в рамките на 2 дни. Единствено, което знам със сигурност за сега е, че ще бъде в София. Тези от вас, които са в нашата група, вече всъщност знаят за провеждането на този курс. Ако имате желание от сега да се запишете или проявявате интерес за повече информация, може да се свържете с мен. И така, преминавам към техниката. Тя е изключително лесна. Състои се, ще са ви необходими само бял празен лист и молив или химикал. Това, което е нужно, е да напишете всичко, което смятате, че по някакъв начин се е натрупало като емоционален багаж в сърцето ви. Това ще помогне изключително много също така и за изчистване на сърдечната чакра. Този център, за който многократно говоря. Така че фокусирайте се върху това, което най-много ви тежи, това, което най-ви е трудно да изчистите, да простите или каквото и да е било. Напишете всички подробности на този лист. Ако имате натрупани някакви негативни емоции към определен човек, може да го напишете като послание към този човек. Прекрасното в случая е, че можете да му кажете всичко сега, защото не е необходимо да му пращате това писмо в последствие, нито пък да говорите с него лично. Въпреки това, прошката, която ще дадете и ще постигнете чрез тази техника, ще прекъсне вашата кармична зависимост с този човек, което е просто прекрасно. Точно това искаме да постигнем. След като сте готови със своето послание, следващата стъпка е да изгорите този лист хартия. Не изхвърляйте пепелта, която ще се получи. Важно е целият лист да бъде изцяло изгорен. Да не остане и най-мъничко парченце. И най-накрая намерете място сред природата, както съм аз сега в момента, независимо къде, без значение, и заровете тази пепел. Когато я заравите, представите си, че всичко, което сте натрупали, отива там, остава. Отделя се от вас и бива изчиствано. Вие всъщност вече сте го пречистили с акта на изгаряне на листа. По този начин енергията се трансформира и отива в Вселената по съвсем друг начин. Тоест няма да натоварим и Вселената чрез изхвърляне на този емоционален багаж, който сме натрупали. Също така, докато заравите тази пепел, може да си представите как започва нещо ново в живота ви. Точно това, за което си мечтаете, към което се стремите, което сърцето ви желая най-много. По този начин ще прехвърлите фокуса към новото. Представите си, когато заравите тази пепел, че все едно посявате семенце, едно ново цвете, което е начало на вашия нов живот. Надявам се, че съм ви била полезна с тази техника. За тези от вас, които ще се присъединят към курса за енергийно лечение, ще съм изключително радостна да ви срещна най-накрая на живо. Безкрайно много ви обичам, обичайте си и вие и нека да разпръскваме любовта.